Road trick? Yeah, it's a trash road to finish. For half? Это говорит. Там это под. Что плодо? Больше. Кордица? И ба, как ты измуриху аче? Пустена. Измурих сам молча, направо. Браво. Горчо направо, изкъртил дяче. Последните, да. Ще го зърда. Ей, гуми за ми, аз измурих. Трябва да правим левенето на мотив. Много добра защита. Добре, браво стезане. От първото до последното. А Сашко не беше ли с нас? Не, да, да, да. Стина метра. Влезах в трафик, забавих с Сашко. Едно по само. Само там. Браво, Порка!